Остана е... Ето ти Protection е... Оф! Аз средницата ли енчантах, аз съм най-злето голямо. Карай, поне ги рестартирах. Protection и каска. Breaking. Ще енчантва нещо друго. Да се рефрешне. Protection. Готово. Дака е готов. Малко или много. И сега викам да потърся за още диаманти. Чай с диаманти тая. Това е enchanting table във всеки случай. На момента да изхвърля бокуци, които няма да са ми нужни. Това ще ми трябва. Трябвалки ще се направя да имам. Трябва да се сбием. Във време обаче ще я търся накрая, ще оправям останали. Това не ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва. Така, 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 така. Така. Така, така, така. Нещо такова. Някой ма спаме много стабилно в чат, най-вероятно галка, ама не мога да погледна, с малко ще погледна. Колко свършва стрима? Най-късно в 11 часа българско време ще свърши най-късно. В смисъл пушки накрая ще ги сложа тях. Като видим първо какво е нивото от другата част. За сега искам да съм по-сигурен, че мога да копана във вода, да съм бърз. Да, един момент, да. Намерим сега още малко. Още малко диаманти за... Ако намерим диамант, вейн, да си направим и панталони, ще е мега яко. Еми не, имахме. Абе, знам, като приготвил съм ги, бе, спокойно тия хора. Тъй като още. Нека стоят сега. Да, не. Търсим само единствено диаманти. Няма време как да съберем 40 желязо. В училище? Чувам тук някакви течности. Вятър речи. Дидо, ако ми дадат пари да се абонирам за някой в Twitch, то това ще бъдеш ти. Това ме радва супер много, приятел. Тук песен, плиз. Просто гледах в една точка и не гледах. Ето ви, дистръп малко е. Но тук потегляме. Какво е това е? What? That's a first. Къде са съндъците? Къде са съндъците? Ало? Не, въйка, ще да го ударя! Майко, причерняме! Добре, че ли го оцелих? Хора, къде са съндъците? От страна ли са съндъците? Аре бе, един съндък ли няма да има, бе? Аре бе, съндъци, смотани, гадни, тука! Няма. Тука нагоре. Иде, пада 4 секунди, еди так! Съндък! 2 съндъка! Бокуци! Бокуци! Ко става с тия с бокуци, бе? Съндъци други. Няма нищо. Мизерна история, какво да ви кажа. Той да няма нищо. Кой не мога мина тука? Добре, нищо интересно няма. Няма време да разглеждам повече. Еми, риб злато. Тъпата игра всеки път ми го прицаква по този тъп начин. Яко. Риб 14 злато. Няма ядове, 14 злато съм назаре. Всичко е супер, бе. Играта е чудесна. Какво да ви кажа? Какво да ви кажа? Къде сте? Идваме! Айде, бе, порковци, готов съм. Идвайте ми с чеките наведнъж. I'm fucking care. Риб злато. Никой не виждам тук. Тук съм, не съм шифнал. Нямам, имам храна. Някой умря. Там има един отсреща. Друг умря. Не, се бях направил флинтен стил. Какво става, бро? Идвам, човек, идвам човек.
Няма лошо. Ай, дай да се бием, брат. Ай. Ай, чао, човек. Извиняй. Удръж. Добре. Добре, бокуци мръсни! Защо не си свалите бокуците от инвентара, бе? Остави ме. Шарпне се едно. Чай да не му изкелифенчат. Малко по малко фален бокуци. Това бил някакъв друг две глави. Супер. Момент. О, здрасти, бро. Искам само да бягаш още на ябълка ми да е така. Ти ли следващия ръце? Така, братле. Злато имаш. Добре, 4 злато. Да го виждам на инвентара. Това ми е важно. Глави имам, всичко имам. Добре, щом виждам злато на инвентара, друго не ми трябва. Някой меч повече от Sharpness Protection едно, нещо друго интересно няма, бе. Слаба история. Хвърляме тука. Чай тук имаш една глава. Тия сялъки вече няма ми трябва, понеже много глави. Добре, готов съм. Готов съм, там виждам този. То се е с диамантина каска. Не има и лък. What? Много наядение. Слуци. Слуци, вече кой като тях. Как лагва този сървър? Не в гръба, ей! Амре! Дай тук да яма. Оха! Мо, какво е? Зад мен има някой! Бързо! Всички ябълки задай дедака, всички ябълки задай дедака. Къде е крафта? Мога ли да крафта? Мога, нали? Така. Хубава работа. Добре, обратно в играта сме. Виждам там има някакъв. Идвам моето момчела, ела. То сега ще ме убий сигурно. Това е моето дете. Дей бяга, бе! Добре, там отсреща искам. Някой друг е де. То си има лък. То с лъка не искам да го закачам. То спадна долу, той сега ще го уби играта, той не може да стои долу. Долу е много лошо да скочи. Кое забива, бе? Той ще умре долу, между другото. Тоест на колко е LG? О, на малко е. Ще го догоня, значи. В момент нямам храна на инвентара, което не е добре, защото опитвам вече. Опа, взеха да се убиват. И там ще е най-епичния бой. С този има такова в главата. Ох! Стрела в главата е, мои хора. Ще го намерим ли? Дудо, моля ти, играй лига, умолявам ти. Няма да играе лига, бе, хора, не играе лига. Просто не мога целенето един път байда. Тук станахме голямото влакче, хора. Не! Мре! Аре, не да трябва да се, човек! Аре, умире! Убих го! И другия му уби! Втори станах! Ай, стига, бе! Не, двама има още. Тая игра беше много добра. Ако бях намерил и достатъчно такова. Целя съм направил вир вода. Добра игра, поне трети станах. Което е добре. Убих мега много хора, между другото. Колко кила може да видя? IQ от 5 играча тази игра. 5 играча е много стабилно. Не знам дали е готов. Дедак, прави комбота и тогава си би, брат.